Киева. Моника Гачевска, голямата фаворитка в тази дисциплина в трети коридор. Юлиана Белчева, Нора Кънова и Гергана Иванова. Една изцяло българска серия. Моника Гачевска безспорно много по-добра от останалите, които са до една все още на техническа възраст. Моника Гачевска, дългогодишен национален състезател, почти не е пропуснала голямо състезание през последните 7-8 години. 23 секунди и 19 стотни, много добро постижение за този етап от сезона на Моника Гачевска. Веднага за сравнение, норматив А за премиране по високата скала 23 секунди и 6 стотни. Жалко не изстигна на Моника Гачевска. За сега 13 стотни според неофициалното време, но с 23,19 тя спокойно може да претендира за голямата награда, която е 5000 лева. 5000 лева или изразено в западна валута 5000 марки. Това е една сума, която е достойна дори за турнирите от веригата за голямата награда, тъй като там в дисциплини, които не са с златно покритие. Ето и победата на Моника Гачевска. Изключително убедителна, с повече от 10 метра. Тя изпревари останалите участнички. Повечето от дисциплините в